Драги слушатели, в резиденция Бояна днес се състоя пленум на Централния комитет на Българската комунистическа партия, който удовлетвори молбата на другара Тодор Живков да бъде освободен като генерален секретар и член на политбюро на ЦК на Българската комунистическа партия и му изказа дълбока благодарност за дългогодишната всеотдайна дейност и служба на партията и народа. Предлага се също така на Народното събрание да удовлетвори молбата на другара Тодор Живков за освобождаването му като председател на Държавния съвет. Пленума избра за генерален секретар на Централния комитет на Българската комунистическа партия другара Петър Младенов. Петър Тошев Младенов е роден на 22 август 1936 година в революционно семейство в село Тошевци, Видинско, Михайловградска област. Баща му е бил дългогодишен секретар на партийната организация в селото. Загинал е в антифашистката борба като заместник политкомисар на партизанския отряд Георги Бунковски. Член на комсомол от 1940 а на Българската комунистическа партия от 1964 година. През 1954 година завършва Суворовско училище в София, след което постъпва в Софийския университет.